какво си имаме тук? Подарък от нашите приятели Метаген. Сега ще отворим и видим какво са ни изпратили. Бая тежичка. Това е един от любимите ми протеини на Genius. Имат страшни вкусове и много добри характеристики. С вкус на мок. Добре. Имаме крем, който е без захар, мисля. Да, има 5 грама захар на 100, който е много окей. Имаме спрей за готвяне. Шот и креатин. Това е Метаген. Това е техният Mystery Box. Може да се възползвате. Не знаете какво ще има вътре, но сигурно ще получите много яки неща. Мен особено с този протеин ме спечелих.